Здравейте, приятели на Спортвокс! Аз съм Зорница Георгиева. Чуйте акцентите от най-интересните спортни събития, които да очаквате през последните дни на октомври. Седмицата започва с последния за годината турнир от сериите Masters в Париж. В зала Берси, във френската столица, ще видим отново вълшебните отигравания на първата ни ракета Григор Димитров. Освен Гришо, в надпреварата ще участват и всички най-добри тенисисти в света. Във вторник стартира друго тенис шоу – турнирът на шампионките в София. Там очакваме с интерес представянето на първата ни ракета при дамите – Цветана Пиронкова. Във вторник и сряда са първите двубои от осми на финалите в турнира за Купата на България по футбол. В четвъртък ще сме на вълна баскетбол с мачовете от третия кръг на Евролигата. В петък също няма да е скучно, тъй като ще се изиграят срещите от Националната баскетболна лига и тези от волейболната Суперлига. През уикенда са поредните кръгове от А група и топ 5 на Европа. Най-голям интерес предизвикват съботното дерби в Германия Байерн Борусия Дортмунд и неделната битка за Манчестър между Сити и Юнайтед. В 22 часа в неделя седмицата приключваме по най-страхотния начин с Гран При на САЩ. На пистата Остин, Луис Хамилтън и Нико Росберг ще влязат в поредната си битка за шампионската титла във Формула 1. Следете актуална информация на сайта ни sportvox.net, спортният глас на България. Студентска спортна академия.